началото на сезона, говорим за началото на второто полувреме. Аз мисля, че благодаря първо. Аз мисля, че като цяло изиграхме доста силен матч и започнахме така ударно началото на матча с доста хубави атаки, така с ситуации за гол създадохме. Вкарахме рано гол, окей, върнаха ни, не се предадохме. Започнахме изключително силно второто полувреме и видяхте, че за 30 минути вкарахме 3 гола. Второто полувреме. Изключително много удари извън наказателното поле. Беше ли това част от тактиката на вашия отбор? Ами, вижте, без удари няма как да има голове. И аз пробвах, и Тек Пете пробва, при него се получиха повече. Така, мисля, че било за добре да бием удари, да пробваме да шутираме отдалеч, защото всички имаме хубави удари и Петровски, вижте какви красиви голове вкара. Така че радостно е, че успяхме да реализираме днес от тези така, удари от дистанция, да се нарече. Киро, много два последни матча и два Якс. И какво като и два Якс? Това са най-хубавите мачове. Много се говореше за трудния старт на Лудогорец и дано в рамките на няколко дни отбор отбеляза 8 гола срещу 2, може да се каже квалитетни съперниците. Добра основа ли е това да легне отбора, върху която да се развива и да надгражда от тук насетне и най-вече, разбира се, за предстоящите битки с Аякс? Вижте, много ще е лошо, ако започнем да летим в облаците след тези две победи срещу ЦСКА и срещу Астана. Имаме много работа да свършим. Другата седмица ни срещаме отбора на Аякс. Аз мисля, че това са най-хубавите матчове срещу отбор, който играе красив футбол, динамичен. Може само да спечелим от тези матчове, но ние не трябва да си дигаме главите и да си мислим, че сме направили нещо феноменално. Така че трябва да сме здраво стъпили на земята и да си работим, да се подобряваме всеки ден и да се стремим да растем нагоре.